Значи то задача ви утре. Е сега, имате само капацитивен филтър C, имате само индуктивен филтър L. Това е мишко. Имате комбиниран филтър RC. LC. Това е. И сега само схемчките. Значи, щом си представите филтър, значи има нещо, което трябва да филтрира нещо. Какво трябва да филтрира? В случая филтрира, изглежда по-мата на напрежението или на ток. И две. Сега, и обикновено филтър е една кутийка с ход и с изход. Значи, ако имате тази кутийка с ход и с изход, имате ход, имате изход. В изхода ви е свързан товара. На пода, обикновено имате, вие след изправите. Това е изправител. И тук ви е филтър. Значи, при всички случаи, две жици влиза, две жици излиза. Едното ми е общото за хода и изхода почти винаги. В случая това ми е общия прогон. Може да няма точно. Има такива филтри, които са различни, но тези, които сте учили вие, тези филтри са постоянен ток, не са някакви по-специализирани и имате трите варианта. Първо ще няма. Значи, ако е само C филтър, означава, че просто имате колонизатор, разпоредан от това. Е, това е. Ако имате L филтър, директно правя входа, без причинно черното такива. Имате индуктивност последователно с това. Тук вече имате това. C, L, индуктивност. И тук се почва вече по-екстравагантно. Тук вече трябва тази черна кутийка да вкараме два елемента. По-сложното нещо. Имаме резистор и конденсатор. Конденсатор, ако забелязвате, винаги е успоредно. Защо? Ако свържем последователно конденсатора и тук, той ще се зареди еднократно и най-то си. Бобината пък, ако я сложим да постоянно е ток успоредно, то се получава. Еми, да, тя в един момент се насища, тока се вдига през нея и няма какво да го ограничи. И се получава късно в един момент. Тока нараства повече, отколкото може да бъде схема. Ето отвара. Така. И LC филтър. Плюс, минус, има ли значение тук? Не. Няма никакво значение къде сме сложили поларитета. Освен ако не сме използвали някъде електролитен конденсатор. Това е чисто за практическия случай обаче. Чисто теоретично използваме идеални конденсатори, те нямат поларитет. Керамичните също нямат. Сега тук вместо резистора слагаме индуктивност. Значи ги свържем тия трайконси, значи все пак са свързани, не са само символично сложени там. Товарно ще обслужваме, така да се знае, че това е товарното. Електролитен конденсатор, помните ли си как се черта? Една чертичка. И той вече е поляризиран, не може да го обръща много. Може да ме гърми. Така, и сега тук има някакви неща, с които се характеризират. Значи, филтър трябва да ни намали пулсацията на напрежение. Всичките изправители, без изключение, изкарваха пулсиращо напрежение в изхода. Изправено, какво означава, че е изправено? Изправено означава, че спрямо това тече само в една посока. Значи може само така да протича и не може в никакъв случай да протича наобратно. Това означава изправено. Дай кърви. Виси. Значи промежното вече изправител се е справил с него. Обаче пулсациите, това че в изхода чертахме някакви такива работи, които, както казахме, не може да заредим телефона с тях, нито може да захраним компютъра, трябва да се махнем тези пулсации и трябва да имаме някакво по възможност изправено напрежение. И изгладено. Затова първо трябва да сме наясно с няколко неща за филтрите. След като кажем как работят и, как ни, и какво ни намаляват, всъщност трябва да след това ще напишем как се смятате. Въпросът е, че ако имам такива пулсации на входа, а искам да си зареждам телефона и да искам такова постоянно напрежение на изхода, което е 5 волта, да кажем, тук не мога да го постигна,
Ако няма филтър, ще има и това нещо. 0 максимум, някакъв после пак 0 максимум. Ако е трифазен, да, по-малко ще са пулсациите, няма да се излиза до 0, но ще имаме пак така. Тоест имаме нещо. И сега първо да кажем какво е това коефициент на пулсация. Ако имам някакво напрежение, което средно пространство, да кажем 5 волта, и съм изправил ето това нещо, е това тук е средната стойност на напрежение. Това е U, да кажем B, изправим. А това нещо е от тук до тук, до където свършат пулсацията. Това е размаха на пулсацията. Два пъти делта У Б. Което също го кръщаваме, че е само У Б. Делта У Б. Това кръщаваме. Това ще добавяме една бойка там по рънене, което добавяхме се за упростяване. Сега, това по принцип трябва да се разглежда като първата хармонична на сигнала, отнесена към постоянната стойност. Един вид, ако трябва да изразя коефициента на пулсация тук, изглежда ли за това наше. Коефициент на пулсация ще ми е равен на делта у Б върху у Д. Само, че това е, ако разглеждам, е това нещо. Това трябва да му е първата хармонична. И реално коефициента на чисто теоретично, ако трябва да се излезе с точност, ще трябва да е това нещо. Коефициент на пулсация ще го правя с по-малко букви нарочно. Че е напрежението D, първият му хармоник по стойност, т.е. е тази синусоида, която беше тук, амплитурата е разделена на U, D. Там, в принцип, от тази хормата се извежда, се изкарва тази. Но тук се упростява и се счита, че няма да му търсим, защото този хармоник, преди да се разводи този сигнал, след на фурие, за да може да се получи. За да не се прави това, се приема упростяването, че два пъти е размаха, това тук преди това сложих една двойка. Това всъщност, ако това не е синусоида, това не е амплитурата. Аз не забравяш. Синус, амплитурата ни е това. Не е това. Това не е размах. Значи ние тук взимаме това нещо, или това нещо. Но в повечето книги ви е описано, нали, се става простото упростяване, съответно да може да се мери по-лесно. По принцип може спокойно да си го напишете това нещо и след това да напишете това, което ви се иска. Това тук, всъщност, половинката от това нещо, всъщност ви е амплитурата на пулсация. И затова това делта от D го разделяме на 2. Една вложка има тук. И се получава тази форма. Тоест, ако ви питат, по-общо ми пишете си тази, нея, може да се напишете друга. Ако сте забравили, може да се пишете директно само так. Това е коефициент на пулсации. Какво ни означава? В какви граници може да се движи толкова коефициент на пулсации? Значи може да се движи в общи линии от 0 до 1 до 100%. Какво означава това? Еми, означава, че ако тук имам напрежение, да кажем, 5 волта, 10 волта може да ми е това максимум. Защо? Ами защото ако е повече от 10 волта, ще означава, че слизаме в отрицателна стойност и това вече не е постоянен ток. Защото вече ще имаме променен състав. И това ми казвам, че може да е повече от 100%. В тия граници се движи, винаги е по-малко тенденция. Значи между 0 и 8 движи. От това обикновено винаги е по-малко. Ето, вземем пример този. И това не е делта. Уто. Делта У Д. И средната ни стойност не е това, което минава тук по средата. Това ни е У Д. Изправеното. Тук ще е същото. Следваме посачи, ще ни е това делта У Д върху два пъти У Д. И сега филтъра има за функция да ни намали тези пулсации. Значи ако тук е да кажем, получи, че това нещо има примерно пулсация или колко са процента, примерно 70%, аз искам да искам да не вземи 70% и примерно 10% или 5%. В заданието за потокозограмващите устройства трябва да сте го срещали. Това винаги дава коефициент на пулсации. За да може също да си сметнете
такъв филтър и какви елементи в него да се използва. Аз това нещо е абсолютно задължително, трябва да се знае, за да може да се изясни работа на филтър. И другото нещо вече е всъщност колко ще намаляват пулсацията на изхода спрямо входа. Тоест това е коефициент на изграждане. Което е отношение на тия коефициенти на пулсация. Коефициент на пулсация на входа, т.е. на... Това трябва да се получи число, което да е по-голямо от единица. Видите, това нещо показва колко добре изглажда този филтър. И къде трябва да взима по-голям коефициента на пулсация? Ето как професор на болчи един филтър. Тук имам ето такива пулсации. Да кажем на сигнал. И напрежение на изход. На изхода, това е вход, това е изход. На изхода какви трябва да са? По-голем или по-малък? По-малък. Значи на изхода. Да кажем почти същото напрежение, но с по-малки пулсации трябва да се получи. Това най-общо е за всякакви видове филтри, без изключение. И сега, за да не се бъркате, да чуете кое е отгоре и кое е отдолу, винаги, за да тук да ви се получи по-голямата единица, малко трябва да е отдолу. Значи изходните. Т.е. тук отговорите коефициент на пулсация, да кажем 0,9, пък на изход имате 0,2, ясно ще излезе някакво число, което е по-голямо от единица. Значи това са тия две основни неща, които ви трябва. Само това се запише така, само да се подсещате, че е повече от единица, по филтър работи. Мисля, че си ги спомняте, ако си ги спомняте, вече си ги припомняте. Така. Имаше и... Трябва да видя да не бъркам с това. Защото има коефициент на изглаждане и коефициент на пулсация, които де факто гласуват на същото нещо. Коефициент на пулсации, КПС да го бъде тук. Тук пък пише в КС. Значи просто най-малко с три букви съм срещал тия три неща и... Коефициент на пулсации е това, което... Така да е. Това е. Само подържа. И всеки случаи. А другото, което подавате, е коефициент на филтрация, което отношение на двете... на двете всъщност... Коефициент на филтрация. Сега го пропускам. Генерално напрежението е отново на първи хармоник. Като по принцип основно тези неща са изходно, може да ви питате за коефициента филтрация. Практически те изразяват това също нещо. Най-важното е това, ако някой трябва да се да го пише. Общо не и колко се дава пулсацията на изхода спрямо тези, които са били на входа. И съответно по същия начин се изчисляват филтрите. Трябва да го описваме това на изпит. Кое? Смисъл да го пишем в думи. Ако пишете коефициента на филтрация, пишете просто кое какво е. И съответно, ако напишете тази формулка, задължително тя трябва за това са ми направят тези червени по-големи, задължително трябва да се върли с картинката. Добре. Това пояснява какво е всъщност. И може да кажете, че това примерно... да запишете един, че това всъщност е средна скорост на изправеното напрежение, това е единствения текст и това е размахът всъщност на пулсацията. Друго е излишно, няма смисъл да се пише друго. Добре. Така. И сега, за всичките се смятат горе-долу по един и същи начин. Най-много ви питате и за тези, като цяло.
тези по принцип може да има начертати схема на индуктивен филтър, начертати схема на капацитивен филтър. Въпросът е как се смятат. Има две уравненици там от електротехниката, където масово се използват за тия сметки. Едното е за Хиггсел, другото е за Хиггсел. Много е важно нещо, че изчисленията на всички тия се разглеждат като делително напрежение. Ако си спомняте тази схема. Така, ето така е обикновено я виждате. Това е стандартното нещо. Тук е просто този е завъртян така. И този е завъртян така. И всъщност, това кое е от, това е изход. Тук естествено имаме и това е някакъв. Това вече ви е някакъв Z, някакъв импеданс. Само че, понеже този Z вие го знаете какъв е, че има индуктивен характер винаги. Значи, що му върза последователно, няма какво друго да е. Няма къде да е по-назад. И сега директно може да си го заместите с XL. И този Z е XC. Z се бележи, когато има комплексно съпротивление. Когато има и активна, и реактивна стойност, т.е. има различна от активна стойност. Така че, от това изхожда за това, да не сте чудите. И затова го вързвам с делител, връщам леко назад, за да там някой нещо изпуснал, да не да мога да си го припомня. И сега, на входа имаме, това както по лабораторните мерки, имаме размах и средна стойност. И на изхода имаме размах и средна стойност. Е, тия неща тук да ги направим. И съответно, от това просто трябва да се изчислят тези две стойности, как искаме да се отнасят. Тоест, колко пъти искаме да затихнем, прометрия сигнал, защото от тези зетове тук ще ни зависят всъщност колко накъсно ни дава този резистор по пулсациите, а този колко пък от тях пуска. Един вид, при честоти различни от 0, т.е. при някаква честота, тези реактивни елементи се държат съответно като някакви съпротивления. Сега, XL какво беше? Омега L. Или VBF, което е първата честота, от L. То значи вие знаете колко ома буквално е този резистор за дадена честота. И затова обаче трябва да стане ясно каква е честотата на пулсацията. Затова ви казах, при тези има преднаваните мостовия изправители двуфазния, честотата е 100 Hz. При трифазния линия е 150 Hz и при другия е 600 Hz. Така че трябва да знаете в колко е честотата на пулсация. И за Хиггс какво беше? Еми, реципрочното на това. Те са огледалните елементи. Едно върху V, P, F, C. В общини, това ако напишете и опишете с текст, че се разгрежда като резисторен делител и цели да навали амплитудата на, на променливата съставка на изхода спрямо тази на входа. Дори с текст го напишете, е окей. Ако искате да е повече от текст, трябва тук да се напише една уравненица за това какъв всъщност е това предварителната функция на този резистор или просто как се смята резисторен делител. Че тук има някакъв ток, който тече. От този ток и падовете на напрежения се изразява всъщност какво ще е, какво ще е точно уравнението за това. Тоест, ако искате да кажем 10 пъти да намалите пулсациите, приблизително този резистор на делител ще е 1 към 10. Тоест този резистор ще ви е да кажем около 10. Примерно 10 ома ще ви излезе хиксето и това ще ви излезе 100 ома. Това, това е идеята. Мисля, не знам дали има смисъл да пишем, защото може много това нещо да го да го разписваме преподавателната функция. Има някакви, в учебника мисля, че имаше някакви формули, които са на готово изведени за филтри. Но те са идват точно тук. От опит съм се убедил, че като напишете това нещо, където се изкарват нещата, има много по-голям кер, отколкото ако напишете, препишете просто нещо от някъде, нали, което не се знае откъде е някакъв физикс. Тук е някакви филтри. Ето, има е C филтър, има C филтър. И тук са написани някакви, дето привид много сложни дълги формули. Ама всъщност, като загледате какво има в тях, ще видите омега, ще видите С
И е сега, тук има някакъв хаш. Това, защото се ползва и граф на етичния анализ. Тук мишени таблици, да се засичат ни работи. Но като цяло, теорията е това. Разгледа се като делител на променни ток. А ние ще трябва да смятаме филтри или само ще трябва да пишем формули. Това ако напишете, напишете малко текста, лего, ще минете много. Не, мисълта ми е, задачата ще е формирана къде начин на смятане на филтър или сметнете ми риск, какъв филтър се риск, кой риск. Сега, опишете при взаимодействие на това друго. Значи, дайте схема на RC филтър. Опишете особеностите му при използването. Дайте определение за коефициента на пулсация, коефициента на филтрация, коефициента на гладка. И трета. Това е са два въпроса. Красота. Да. Една точка. И това е за една точка, така ли? Това въпроса, не знам колко са максимума точки. А част е 6 точки, казвам. По 5 на задача. По 5 на задача, значи една точка. Две точки и половина. Да. Две точки и половина. Тук, като ги имате първи преводници, можеш да разкарате бе. Така, смята се като резикове на делител. Това е напрежение. Той иска да ти ги вземе. Сега, какво ще правим в тези случаи, когато имаме само това? И в случая смятаме само този към този. Този делител го смятаме буквално този към този. Един вид, ако товара ми е 10 тона. И ако искам 10 пъти да бъде филтрацията, ще трябва да сложа това 10 тона. Не е точно сметката, защото това не е точно 10. Тоест не е точно 1 към 10 тона. Разбезително. Като това нещо, за да го обърна в мили хендри, използваме тази формула за хендри. От тук може да заразим L. Мисля, като имаме това нещо, но тук веднага може да напишем L на колко ни е равно. Тоест ние знаем честота, знаем B колко е всъщност и знаем вече колко трябва да ни е Z. Тук Z примерно ще ни е 100. И по този начин приблизително 10 пъти ще измерим пулсацията за хора спрямо изхода. Така че пак ви казвам, това може съвсем скратък текст, просто да може да се чете и четливо текст. Тук още едни условия има, дето ако искате един филтър да филтрова добре, по принцип, ако не искате точно да го сметите колко да процента на филтрация. Че винаги... Ей, така ще го запишем, че хикс... Това също е много издание, в което може да занести текста. Че хикс L трябва да е много по-голямо от товарно. И хикс С трябва да има много по-малко от това. Това са условия за филтъра да е филтрова добре. Какво означава това? Ами когато хикс С е много по-голямо от РТ, се получава тази задача. Тоест, тук е много по-голямо съпротивлението по промени в ток, отколкото за резистор. И по този начин получаваме директно филтрация. Ако обаче има да смятам капацитивен филтър, искам този конденсатор да има много по-малко съпротивление от този. Тоест този, ако ми е 10 тона, искам същия коефициент на филтрация 10 на пъти да получа, той трябва да ми е някъде около 1. И сега, да не седнем да се объркате тук нещо, да влезете в брутална грешка. Това е реактивно съпротивление. Тоест не може да сложим един уред и да измерим колко ме е конденсатор. Защото уредът е простата причина, че мери с постоянен ток. Тоест уредът мери активно съпротивление. Това тук е реактивно и се смята е по тези формули.
Това е изключително важно. Да не се вземе да влезе на средата за Google. Нищо, че се мери в онлайн, пак като резисти. Тоест, тук, благодаря на тия тук форум, ки правим тази врътка, да може да го смятаме това като прост делител. А не да пишем комплексни числа цял ден. Особености. Кой става за голям ток и кой става за малък ток и защо? Защото те не са универсални. Ако си хванете зарядното на телефона и трябва да се решили по някаква причина да му сложите L филтър, между C, трябва да сложите един такъв купул за мобил, който е 5 пъти по-голямо заряд. Което няма да работи добре. Мисля, ще хитрове чудесно, но ще тежи 5 кг. Ако пък сте решили да сложите на един трифазен изправител, е такъв, вече го няма трифазен изправител, да му сложите капацитивен филтър, а машината примерно консумира или там някакъв инвертор или нещо друго, консумира примерно 50 кВт, трябва конвензаторът да е по-голям от инвертора, трябва да е колко толкова гардероб примерно. Един вид, трябва да се прецени къде какво ще се използва. Капацитивните филтри се ползват само за малки топлове. Аз ще пишем подходящ. Това са тънките работи, които по принцип ви правят оценката. Значи аз по принцип там, където съм изкарал жетици, единствено на предмети, които са ходят на лекции, в общи линии не пишеш точно някакви тънки работи. Мисълто, които показвам, че знаеш също. Така може да излъжи, да е така, че това ти лъжите някакво, че знаете. Но все пак, значи това подходящ за малък ток. Този път ви подходящ за голям ток. А защо се получава това? Ами защото индуктивността натрупва енергия, енергията, която се натрупва в нея, която може да бъде отдадена в функция на ток. Защото ти трябва тук да напишеш само енергията, да кажа, напишеш с малки букви, че енергията, която може да се натрупва в бобина, това пълния тока, е равно на А втора, L и квадрат. Един вид, колкото по-голям ток е текъл, толкова по-голям ток е запасил тя. Замислете един телефон, който се бъде тази 1 на 5, нали? Пък напрежението е само 5 волта. В този случай, за да може да се изгради хубаво, трябва да има наистина 1 на 5 много малко енергия. Може да се трупи, трябва да има много голяма индуктивност. А пък при конденсатора енергията беше равна на 1 на 2, C квадрат. Къде ви там зависи напрежението? Това е само бонус, те не ги пишете на просто да си знаете защо е така. Просто бобината натрупва голяма енергия, която тече голям ток през нея. Ако конденсаторът се разрежда супер бързо в същите условия, когато консумирате голям ток от него, той се разрежда много бързо и не може да се държи на този бързо пазар. Така, RC филтър. Това е много ключов въпрос. Става ли за голям ток? И сега тук може да помисли малко, че тук има тия зетове, дето са. Ами, то е тук, ако е бобина, колко му е съпротивлението хикс? Ело, за подкален ток. Нула. Все едно го няма. Черта. Имаме взема тази схема. Тоест практически нямаме никаква загуба на постоянно напрежение. Или, ако имаме, тя е много малка. А тук това може да го променим. Това си е L. Независи от честотата. Това си е колко тона сме го сметнали толкова. Един вид, тези са изключително и само за много малко ток. Не за малко. Така да пишем подходящото. Заема мисля, че голяма си. За голям ток ти взимаш това. И естествено, той какво трябва да е? За много голям. Това става за всичко. Става и за малък ток, става и за голям. Типичен пример, компютърното захранване. LC филтър. Защото там може процесора не ви консумира нищо, видеокартата почива, но 12 волта тиши, например, имате половина 1 ампер консумация. И като си набиете там някаква брутална карта или направите някакво сли, или кросфайер, с две карти имате някакъв сик скор и са топлите на 5 Hz, изведнъж по 12 вата шина и такът 50 ампера. И това захранване трябва да се оправя добре при половина ампер и при 50 ампера. Значи задължително трябва да има хубаво подбрана индуктивност и си тъпи стил и конденсатор. Значи този е става за големи и малко филтрови. Мисля, филтрова добре и в двата случая. Някой има нещо, просто да ми се обади. По принцип ги дават като цяло специфика за големи токове. Но това има хубавото, че те де факто, когато да работят с малък ток, конденсаторът всъщност филтър има капацитивен характер. И почти само конденсатор участва. А когато работи с голям ток, участва почти само индуктивността. Така че практически става и за малки, докато този твърдо, твърдо не става. Има коефициент на бърнара по постоянен ток. Само че той се спори за природа, така да се каже. Мисля, реално има голямо значение, защото този
като погледнете този и този резистор, поставям дарител по постоянен ток. За този е важно. Защото при този винаги постоянната съставка ще ни е по-ниска на изхода, много по-ниска, отколкото на входа. Тоест имаме загуби на постоянен ток. Тук имаме активни загуби. Само е минус на този. Минус на достатък. И още на повече. В резистора. Още ли чекваме след да предаваме постоянен ток? Т.е. по постоянно напрежение. Ми гледаме колко е изходното напрежение спрямо колко. KDC, че не е равно. При всички случаи ще е по-малко от единица, значи голямото трябва да е долу. KDC. Ама никъде не видя да го пише. Смятали сте го някъде по това нещо, но по принцип това какво ще рече? Ами ако имате този, да кажем, филтър, тук ще имате 5 волта и тук ще имате 5 волта. И колко ще има коефициента на предаване? Единица. Обаче ако хванете този, тук ще имате 8 волта, тук ще имате 5 волта. Тогава ще имате 5 върху 8 и няма да е единица. Ще е нещо по-малко от едно. Това нещо, тук ли се движи пак? От нула не може да е, но теоретично може. Кога ще е от нула? Ако сложите тук един нагон, пък това е един ок, когато чувате един нагон по-иско напрежение, не иска от колкото на фона, теоретично е нула. Така че може да стане. Това е коефициент на предаване. Така, филтри. Филтрите това е. Два въпроса и двата всичките си казват с това нещо. Мисля, не трябва да пишете всичко. Ако ви дадат РЦ филтра, правите само РЦ филтр. Няма да е бонус, ако направим. Не, няма да е бонус, но кажа, че сте, може би, евентуално да сте потенциален преписвач. Просто искаме да им дадем целият цикъл на тези познания.